Хора, за пети път ми спиша записа. Моля ви, направете нещо. Ще пише писмо до Бойко. Бати гущера. Чакам се нещо направя. Не става. Моля те. Браво. Добре, записа продължава. Спирай, моля те. Добре, продължава още. Бил майката 5 пъти ми спря записа. Говорих с целия свят, цяло на много трябва. Пак. Продължава. Много повярвам, че продължава. Има спасение. Take it slow, take it easy. Keep it steezy. Forget English language. Speak Russian, Bulgarian. Patriotic, be patriotic all day. Добре. Явно предния запис не е трябвало да стигне до никой. Този е, може би, записът, който ще стигне до всички, целия свят. До Рич Брайан, Рич Чига, Оби-Ван Кеноби, Алф. Президента на България, на Америка. До Snoop Dogg, искам Snoop Dogg да го гледа този запис с превод. И така. Сърцът не е спрял, колко съм доволен. Здраво също, гумата на колелото. Нямам въздух вече, човече. Нямам въздух вече, човече. Нямам въздух, не. Спираш ли? Колата идва, аз спирам. И продължавам. Топките ми все още са две. Хочу да карам и се измарям. Добре. Ще помълчим и си поговорим пак. Хочу да карам и се измарям. Да карам в насрещното. Never give up. When life gives you lemons, use them. Use them. Don't just leave them. Use them. Fuck, use them. Make a lemon chop. Go global. Go stupid. Go crazy. Fuck what everyone says. Love and fear, two strong emotions. Спокойно. Та, кои ще направя самури. Това, което говорих в предните видеа, които се изтриха.
не се записах. Общо взето говорих за това как трябва да има баланс, как съм се преместил в Пловдив, в София, в началото депресия, после съм се оправил, сега съм тук, моите приключения, аз се оправя за хората, за вас, правя, защото ми заживея в България и искам, защото съм, може да съм активен и да помагам на млади и стари да се чувстват по-добре, защото оттам започва всичко според мен. Накратко казвам това. Това видео е начин да помогна на някой, може би. И нали в същото време и се предизвиквам и себе си. Сами си мисля, че всичко го правя за хората. Това е най-лицемерното нещо, като някой може да ви каже. Може би. Много е трудно да си всеотдаен. Това е идеята, но нали, вярвайте много лесно. Аз в принцип много лесно вярвам на хората. Затова ви казвам, не вярвайте много. On the road again, I can face myself time. On the road again, малко се умори. Преминаваме в Power Saving. Да му записваме. Да видим. Записваме. Майко, не му повярвам. Не му повярвам. Толкова минути изгубих отделе. Ето още си мислех, че ги записвам, че право. Не му повярвам. Че корема ми и той не му повярвам. On the road again, I can't wait to say we're fun. On the road again. Абе, някой прави ли му се секс? На мен само противно. В принцип много харесвам. Аз съм в принцип и диджей и продюсер. Правя музика на компютъра и свирам гитара. Псевдонима ми е диджей, псевдонима, продюсер, псевдонима ми е Еверест. Fuck the rest. Нали, fuck the rest. Еверест. Бяхме много напушени и моят приятел Джулио измисли този таймлес прякор. Значи, някой иска да го наеме за менеджер, да ми пише, аз ще го свържа с него. Ще го свържа. Количката всичко. No pass, no feature, enjoy the moment. Always enjoy the moment. Even if it's hard, even if it's not hard. Just fucking enjoy it, man. Life can end any day. Gotta enjoy it. Gotta enjoy it, man. Enjoy that your bike is still working. You're still breathing. You're alive, man. How many of us are alive? Think about that. Ти отиди на гробищата, виж колко хора ги няма вече. А ти си жив. Що заслужава да си жив, а? Получи от тях. Fucking wake up, man. Wake the fuck up. Може да писам още. On the road again, carry that coffee. On the road again, carry
Природата е много хубаво нещо, спортът е много хубаво нещо. Спорта ме казах, но все пак винаги може да има резистанс към нещо, като се опитате да правите нещо ново. Нормално е. Just embrace it, you'll grow stronger again. Това е идеята. Аз също съм бил в дупка. Сега не съм. Питам се да съм смирен и да поддържам това. Просто помисли си веднъж начин на мислене. Много трудно да се върнеш по гаден път. Затова е трудно да излезеш от дупката. Трудно е и да паднеш в дупката. Ако си излязъл вече. Защото знаеш, всичко е процес. Аз се опитам да отслабна от миналата година, чак тази година успях. Put in the work, put in the hours. Това е. Няма easy way. Колкото по-трудно е, толкова по-силен ще станеш накрая. Като станеш силен, спри да помагаш на хората да станат по-силни. Това е. Това е единственото. Това е истината според мен. Не се страхувай да изглеждаш слаб. Това също прави сила. Просто трябва да мислиш извън кутията, както се казва. Аз като един музикант съм това. Добре. Този Мерцедес мога да накара да забави крачката. Вятър, колко яко духа вятър. Оле, си налия водичка от чешмата. Ох, кеф. Кефир. Да, не знам вече да го спомена в този клип. Идеята ми е с тези видеа да помогна на някой да се почувства по-добре. Малко да забави темпото и да го ускори. Не знам. Просто... Да. Защото идвам някакъв това кола. Мак, знаете ли, че от мак се прави? Хероин. Тя чумата на другия заводи. Е бил майката. Ще помочим. Se stega, yo vengo, uy. Se stega.
И тук не е чумата. Fuck around and find out where the чешма is. Дали записваме още? Ох! Ако да ги изплакнем чува, да ги опършим. Сянка. 1-2 секунди макс. Повече от това не би трябвало. Да ви трябва да починете. И продължаваме пак. Е приятно. Яко. Ще им прибава. Баба ще се изкефи, надявам се. Така правя пъти. Съм на 25 пъти. Казвам се Мелин Търпов. Просто едно момче. Кажеш так, просто едно момче. Просто едно добро момче. Добро момче. Кой е добро момче? Добро за това да кара колело. Но това със сигурност, ако не е в нещо друго. Ако не е в нещо друго, това да. Къде е чумата? Къде? Тук май няма чешма. Anyway. Be kind to yourself. Поздрави на Марлин Рейс. Be nice. Който знае. Просто тази стои. Ако знаеш какъв е пътя по спасението, поделяй го. Си го дръж за себе си, майка му. Дръж за себе си. Споделяй го. Така помагаш на всички и на себе си. Music making. Па, отзад идва някой. Баш тук ли ще ме минеш, бе? Браво! Аз правя път на бетоновъзела. Ти ще го изпревариш точно като съм в другата лента. Ти си един уникален просто специмен. Специмен. Спаси София. Записваме ли? Знам, записваме. The road to община Куклен Саковина. Родопите.
for Dopey Mountains. Şimdi дочима да спирам типа, може би, да си починем малко. Хайде към спасението! Хайде! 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 По-големи ми сметища. Хайде бе! Още малко. Съм червен, май. Се лови, се лови. Тук не се лови, не се лови. Не се къпи с дълга. Само след баня. Лазаня. О, болница, турска болница. Количката идва, количката. С количката. Златно уха. Всички да пеят, това умеят те. Бати майката.
гори, качи. Все ще станат. Поритост хора. Аз бях най-неопорития човек. Но видите сега. Какво става? Така знаеш, че си жив. Всякакви хора. Хора всякакви бате. Бати, какво ще е това? Много дигиди. Много дигиди. Ето има хора вече. Може би. Благодаря ти, красавецо. Ще ми докара до тук. Сега си починим малко.